ще даш. Не говори глупости в канала, че записва. Не бъди простак. Да, Бак няма да говоря. няма да се държи толкова дълго време, бе. Само, че имам ключ за Tier 8, не Tier 10. Но това няма особено значение. Даже няма и да говоря. Само кажи кога почва да записваш. Аз стримам в момента, така че между другото може да видите как върви Tier 8, да видите дали ви харесва. Да. Има един при мен. Защото ако нещо не ви кефи, няма смисъл да записвам само. Владко, при мен има евент. Идвам. Има много хора на евент, да е пълно с мобове. Аз трябва да изключа тия цифри, брат, че то нищо не се вижда от тях. Бе, сериозно ли ще ми се падне духчета, брат? Тия са най-гносните мобове. Сега ще има два нови глифа, като пуснат този евента на... Два нови глифа, единия е офанзивен, другия дефанзивен. Така ли? Да. Дава много атак, спит и кулдауни. Айде ви. При убиването на мобче ти дава кулдаун. Така че, като ги сложим тези глифове, ще ги ръниме долу яко. Там в ония дън. Къде ти го играеш. Аз съм събрал 360, бе. Къде е онова? Да, ще се телепортирам да го потърся. Добре. Да, има два глифа, един е дефанзивен, другия офанзивен. Значи има шанс. Има 3 съндък. Ма ти как ги търсиш ти съндъци, все едно ще правиш дюри, братче. Да. Нали търси място молета. Това молет, то вече свърши. То е ясно, че няма да върши кой знае каква работа. Може да ти помага нещо за началото, ама нататък не виждам каква работа ще върши. Тоя над 15-ка ти трябва задължително молет. Кой молет ти трябва? Това, който търсиш ти. Убера? Да. Трябва да ти задължително, ако си барбериан. Сигурно на барбериан и на другите косове също ще върши работа. Той при всички положения върши работа, но за тия билдове да ги играем с орките, не мисля. Даже то обясняваше, Както нали, гледам. как. Той имал и магиосник това. Пич. Обяснява се, че без това молет не се получава. Те ланшотват. Ето така, скоро се прави Tier 8. Също се прави Tier 10. Нататък не знам. Енчант, Болетник, Фарбол, Вампирици, Превдовик, Ревнанс, Доминейшн, Метаморфозис, Кърстъч. Abilities, не ви ги скиловете. С шако съм, така че навсякъде има четворки, значи, че няма нищо. Тие, които са с по 5, значи имат по една точка. И така, Lucky Hit е важен случай, защото на Enchant е Ball Lightning, като той зависи от Lucky Hit. Колкото повече Lucky Hit, толкова повече Ball Lightning сереш по земята. Което е готино.
Тук тази точка е излишна. Според мен. Предпочитам да я сложа тук. И така, парагони. Парагони милиони. Тук си елементалист. Всички дефенс на света. Тук това е Elemental Summoner с териториал. Тук е Enchantment Master с Reinforced. Заради бонуса на тия точки тук. Затова е Reinforced. Новия глиф е тук на Burning Instinct, защото има това всичкото дава бонуси към глиф. И Defense отгоре. Тук това е Tishless Conduit с Destruction. Тук е Frigid Fate с Adept. Какво стана Gear? Gear е Шако, Raiment of Infinity, ръкавици Attack Critical Against Injured, Lucky Hit, Гасти Defense с 4 Ball Lightning, Armor задължително трябва да има. На гастите и на амулета. Тук ще са ясни. Оръжие. Offhand. Таварашката също е ясна. Тук е с Spectre Control. Това може да се смени в един момент, защото има лек проблем с маната. Това бил, дето го играе в момента. Трябва да си събираш и малките топчета Lightning, Crackling Energy-тата. Ако сложиш на някой айтъм Lucky Hit да ти връща процент мана. Оттам генерираш. На ръкавиците е хубаво да имаш вместо... В смисъл, да имаш шанс да ти ресторва мана, да. Ма не е толкова задължително. Така или иначе, то билд, примерно на Дюрил има проблем, защото там е само един Дюрил и ти като го биеш не правиш достатъчно топчета, да си събираш тия топчета с ти маната. В момента. И тук на амулета вместо демидж, дето съм завъртява, си хубаво също да армор. Капа на армора в комбат трябва да е 14 000. На мен не ми стига, моя е около 13 000. На мен около 1000 и нещо армор не ми стига в момента, защото не съм си завъртял на амулета армор. Или с други думи, тук трябва да си над 8. В покой над 8000, за да можеш да си сигурен, че в комбат, като стакнеш аспекта тук за армора, имаш 85% damage reduction. И това е. Нещо изпуснах ли не съм? Това играе в момента и според мен работи много добре.